Strangers are filling up their glasses. No expression, no expression. Чувство Николевичето, Рушака Малко какво? и Републиката. Да, тук много. Доколко? Почистването на реките ваша работа ли или то си има специални други хора, които... Ние си имаме отговорници, които отговарят за нас. Имаме си началник, имаме си директор, имаме си управител. Работното ни време е 6 до 3. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Винаги е в това добро състояние. Прави впечатление с това. Парка е мръсна. Да, обаче за някои хора не е толкова Значи аз мръсна. забелязвам, че е мръсна, защото малката обира всички фасове от земята, семки, изхвърлени бутилки, мокри кърпи, сухи кърпи. Всичко това е по земята, затова за мен е мръсна. За другите може да не е. Естествено, че е замърсена. Винаги е замърсен. В България почти навсякъде е замърсен. Не, Стараете даже да- ето държа го, за да види подходящо места, където да се смени. Събирам разделно по куп, да. Не е моето момиче. Максимално не. Само като на едно място се въргам бутилка и след това си го събирам. Никога. Не, на мен не ми се налага да замърсява. Защо? Всичко са понятно. Възмущавам се. Правите Понякога правя, понякога не правя. Не знам, зависи от моето настроение. Но се възмущавам. Право. Не винаги. Разбира се, аз съм учителка по биология. Ами правим за блеска, ма те въобще какво да ти кажа. Не връщат, не могат. Не, хора да правят забележка. Защо? Бас има хора, които да правят забележка. Парка, че е мръсно, защото хората чакат оценки и хвърлят всичко по земята. Това е личната култура. Примерно, вие щом правите филм за околната среда, надявам се, че не изхвърляте буклука. Ако вие се възпитавате един ден децата да не изхвърлят буклука по земята, и те няма да го изхвърлят. Така. Слагат кофички за събиране на смет, на сутринта ги няма. Няма много кошчета. Няма кошчета, няма къде да изхвърлят. По реката букуците ги вятъра ги носи. Никой няма да хвърли, защото казана е до реката. Никой няма да отиде да хвърли букука в реката, след като казана е до реката. Това е от вятър. По-рано имаше хора, които митяха, чистиха. Сега вече няма такива хора. Има, да. И тогава имаше хора, които цапаха. И сега има, ама по-рано им чистиха, па сега няма кой да чисти за тях. И това. Не слуша, Не брееш. не бреща. Приказва, файда няма. Да. Не, че не ги гълчим. Гълчим ги, обаче деца били. И ние бяхме деца. Имахме страх. Защото като си идем вечерта вкъщи, ще кажат на баща ми, на майка, какво съм направил и той ще ме наби. И това се дължи на ниската култура на поколенията и на факта, че всеки разсъждава, че след него няма значение какво остава.
Като сложат двете кочета, трябва да се слага вътре и това вече се... Една бригада, една неделя, по-младите хора да се съберат. И да, ако хубаво време, защо не това? Хубаво мероприятие. Всеки би трябвало да има желание да участва. Зависи от... За мен повече зависи от възпитанието вашето и на вашите родители. Защото и в училище, разбира се, но ако евентуално в училище ви остава нещо, то зависи и от вашето собствено възпитание, от това на вас да ви прави впечатление и вие да го усещате. Не, че някой ще ви каже, че не трябва да замърсявате, вие трябва да го усещате като необходимост. Да, разбира се. Децата, родителите много нямат време да се занимават с децата си, но в училище задължително е даже да ги обучават, да пазят околната среда. Важно е, защото за нас няма, за вас и за вашите деца, природата просто ще бъде ужасна и тя се го връща. Right through me, and I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. The people run in circles, it's a very, very mad